Какво представлява уикенд пакета Five Star Classic Institute Истанбул? Уикенд пакета се организира един път или два пъти в месеца, всеки месец, и е предназначен само единствено за български граждани. За повече информация на кои дати се провеждат уикенд пакетите, може да проверите в сайта на нашата клиника www.classicbg.com или на моя телефон. Аз съм Цвети и съм представител на клиниката за България и телефонът ми е 089 6622 857. Какво включва уикенд пакета? Той включва цялостен предварителен преглед и анализ на зрението преди операцията. Операцията на двете очи едновременно, всички медикаменти, които ще бъдат използвани преди, по време и след операцията, доживотни безплатни прегледи, доживотна застраховка iStar Care, една нощувка в 4-звезден хотел в близост до клиниката и ако пътувате с обществен транспорт до Истанбул, ние ще ви посрещнем и ще ви изпратим до автогара летище. Можете да си запишете когато пожелаете, стига да има все още свободни места за избраната от вас дата, тъй като ние оперираме максимум 10 души на ден, за да може всеки един от тях да получи необходимото внимание и грижа. Цената на горе посочения уикенд пакет е 1199 евро. Това е крайна цена. Ако желаете да имате придружител, то той доплаща само 10 евро, което е разликата между единична и двойна стая в хотела. И като изненада, най-накрая, след операцията вие получавате и една незабравима екскурзия с корабче по Босфора или посещение на един от най-красивите аквариуми в Истанбул – Тюркуазу. Очакваме ви!